Мисли, чувства и действия на любимия човек. 3 варианта. Съсредоточете се и изберете варианта, който най-много ви привлича. Като казах, мисли, чувства и действия. Независимо дали сте в момента заедно, дали всичко е наред или се намирате в период така наречен сложен. Сега ще видим какво е подготвила съдбата за вас по време на коледните празници. Така мисли всички, които сме избрали първи вариант. Тук виждаме тройка жезли. Вашия човек, вашия любим в момента наистина и той е в празнично настроение, всичко е наред, чувства се добре и комфортно във вашата компания. Аз не виждам тук всички, които са избрали първи вариант, да има енергия, която би могла да провали вашите празници, а едно оптимистично настроение. Съвет към вас, включете се и вие в него, бъдете оптимистични, радвайте се на живота и тогава нещата ще бъдат по начина, по който вие искате и по който на вас ви харесва. Чувства. King of Cups. Това показва мъж, който е с силна енергия, който нежен, който иска да прекарате една прекрасна взаимна Коледа, в която чувствата ще бъдат взаимни и от двете страни. Третата карта относно действията. Тук обаче виждам, че някои от вас се страхуват от това, че може да има замесен и трети човек. Тези страхове, според мен, според предните карти, са по-скоро безпочвени и би трябвало да ги загърбите. Ако искате връзката да се развива по начина, по който на вас ви харесва, просто опитайте да потиснете вашата ревност, за да няма излишни проблеми. Така, за всички, които са изправили втори вариант. Тук виждам карта Петица Пентакли. Тук обратното, човек, който просто иска да избяга от тази празнична бутафория, едва ли не. Човек, който иска да е насаме със себе си, с мислите си. Ако вашата половинка или човека, в който сте влюбени, но имате известни проблеми на разстояние, нямате комуникация в момента, дайте малко въздух, дайте това разстояние и пространство, което той иска. В момента, в който той е готов, че се обади